Здравей! Днес имам нещо специално за теб. Спининг, въдица, Seika Wild Spirit. Нека ти разкажа малко повече за тази невероятна въдица. Seika Wild Spirit е направена от висококачествен карбон, което я прави супер лека и издръжлива. Предназначена е за спинингов риболов с всякакви примамки. И ако се чудиш дали има подходящ модел за теб, не се притеснявай. Seika Wild Spirit е налична в 3 акции и дължини. От 0 до 8 грама с дължина 1,90, от 0 до 10 грама с дължина 2,10 и от 5 до 25 грама с дължина 2,40. И най-доброто от всичко, Seika Wild Spirit е не само с красив дизайн и отлични характеристики, но сега и с 55% отстъпка. Да, правилно ме чу, 55% отстъпка. Това е оферта, която не трябва да изпускаш, особено ако си търсиш въдица в момента. Не изпускай този шанс. Направи следващия си улов легендарен с Seika Wild Spirit. До следващия път. Наслука и респект да фиш!